Александра е студентка, учи социални дейности. Избрала е тази специалност, тъй като иска да помага на хората. Детска церебрална парализа от разването. Била съм 3 месеца в ковиосис за това. Докторите имат хипотеза, че за това са ми увредени. В смисъл, за това имам тази диагноза. Защото се надявам да променя нещо. Да променя начина на мислене, по който държавата мисли за хората с увредения и нас различните в кавички. И се надявам да стане по-добре някакси. Бих предпочела да стана социален работник и да помагам на такива като мен, но ако не се реализирам в България, което е много вероятно, макар да искам да се стана в България, бих отишъл в чужбина някъде в по-социална държава, където има достъп за такива хора като нас. Хората с увреждания са дискриминирани, казва Александра. За останалите в нейното положение, тя се надява държавата да промени начина си на мислене и да положи повече усилия.